Здравейте, казвам се Християн Карастоянов и съм студент по бизнес и финанси в University of Manchester, Англия. Днес ще ви представя мой изследователски проект на тема оценка на инвестициите в злато. Вече хилядолетия наред златото пази своя блясък. В днешните времена на пазарна несигурност, то по традиция се приема като сигурно убежище, тъй като е слабо зависимо от другите видове стоки и предлага отлична възможност за инвестиция. Щом решим да инвестираме в злато, остава въпросът къде точно. Всеки начин има своите предимства и недостатъци. Най-широко разпространена е покупката на златни монети и кюлчета. Те не се облагат с ДДС и могат да служат като залог по кредити. При закупуването на златен сертификат инвеститора се спестява разходи за застраховка и складиране на метала. Предимството на електронната търговия с златни фючърси е, че може да купите или продадете злато бързо и лесно само с едно кликване на мишката. Акциите на златодобивни компании имат висока корелация с физическото злато и не са само спекулативен актив, а предлагат и дивиденд. Недостатък е рискът от проблеми в избраната компания, покачващите се разходи по производство, които през 2011 са над $620 за трой унция. Златните ETF предлагат бърз, лесен и удобен достъп за търговия с злато. Предимството на ETF фондовете е, че не се налага да влагаме големи суми и може да търгуваме в реално време, което ги прави удобен инструмент за краткосрочна инвестиция. Възвръщаемостта на най-известният ETF фонд Spider Gold за последните 5 години е около 150%. При индекса на златодобивните компании възвръщаемостта е 50%, а при S&P тя е нулева. Анализаторите на водещите световни банки запазват очакванията си за повишение в цената на златото. Като основен аргумент те посочват високото търсене от централните банки на развиващите се страни и опасенията от инфлационна криза. Специалисти отчитат, че дълговите и финансови проблеми в световен мащаб, слабостта на щатския долар и еврото ще подкрепят цената на златото и в бъдеще. Инфлация, дефлация, държавни заеми или страхове от икономически срив, сплъвта от всички тези опасения дава нов тласък на златото. Безразборното печатане на пари, покачващите се цени на храните и високата безработица правят златото все по-привлекателна инвестиция. В Индия и Китай високото търсене се корени не само в икономическото състояние, но и в културата. Дялът на потребление на златото в тези страни за бижута и инвестиции като част от световното търсене се очаква да скочи от 51 на 58%. Икономическата и финансова нестабилност на държавите членки на Европейския съюз и финансовите проблеми в САЩ карат инвеститорите да търсят сигурност в златото. Според мнозина, то ще изпълнява ролята на дефанзивен актив, предоставяйки възможност за стратегически хедж срещу глобалните геополитически проблеми и нестабилност. Централните банки търсят начини да диверсифицират своето портфолио, да защитят своите валутни активи от инфлация и да запазят своето богатство. От нетни продавачи на злато те се превърнаха в активни купувачи, което изстреля цената на ценния метал до нови висоти. Финансовите и икономически проблеми в Европейския съюз и САЩ, покачващата се безработица и високата инфлация в световен мащаб правят блясъка на златото още по-ослепителен за инвеститорите. Интересен факт е, че златото все още се търгува под своите рекордни стойности през 1980 година, взимайки предвид инфлацията. Върхът от $873 за трой унция е равностоен на $2394 през 2011 година. Много влиятелни финансови личности предлагат златото да придобие по-важна роля в световната финансова система като алтернатива или добавка към книжните валути. Погледнато във времево измерение, един цикъл на ценови тренд при суровините трае средно 20 години, като при златото той е още на половината на този времеви диапазон. Златото е завършило всяка от последните 10 години на по-високи стойности. На седмична графика откриваме покачващ се обем на търговия. Индикаторите RSI и MACD дават позитивен сигнал, като всички Moving Averages сочат нагоре. Златото е намерило ниво на подкрепа многократно при 25-дневната пълзяща средна от началото на 2009 година. Според всички индикатори има предпоставки то да продължи възходящият си тренд. Златото продължава уверено нагоре и на дневна графика, като то достига връх при $1700, показвайки някои знаци на изтощение при последните дневни свещи. RSI остава силен, но не в екстремни стойности, при нивата над 70. MACD също дава бич сигнал, а тук отново всички пълзящи средни сочат нагоре. Евентуална корекция би намерила подкрепа при психологическото ниво от 1600, предишния връх на 1577, който сега е ново ниво на подкрепа, или при 50 или 100 дневната пълзяща средна.
Само за последния месец цената на златото се е повишила с над 13%. Колко силен ще бъде блясъкът на златото и колко дълго то ще заслепява инвеститорите по целия свят, предстои да разберем. Благодаря ви за вниманието, очаквам вашите въпроси на посочения имейл.